Вилям, как хората убиват друг. Какво е станало, бе? Маняк. Еми, да, ти не видя нови апдейт вчера, който показах в Лутлейка. И това ще стане днес към след вечерта в 11 или 12 часа. Вече няма да има Лутлейка, ще има вулкан. Но искам да го... Утре, утре в... Като се върна, тъкам Fortnite. Да, ще се звънна да играм Fortnite. Искаш ли? Такова, да. Ти не знаеш защо? Еми, ти как мислиш, защото пуснаха нов глайдер Драктона, означава, че има и някакъв друг апдейт. Плюс това, ето, глайдера, за това го пуснаха на Дракона, защото ще има вулкан. А тя, ако правиш моята къщичка, бе? Абе, Макс, това е... Махай се, е нуб! А, това е малък патрон, дай ми го на мен! Аз го сих. Кое е нуб, бе? Че? Не, вярно. Просто съм си лекичко нуб. Е, легалисимо нуб. Добре, че. Ела да дадем и с трамплин. Маняк, ти ми дай едно оръжие, бе. То бия, ма. Ела, бе, братко, ма. И бързо, ела. Бързо и полезно. Ама, дай ми оръжие, бе. Но... Да, бе, хвърлих ти го, бе. Абе, слез долу, бе. Ето го. Ти имаш ли друго оръжие? Имам малък пистолет, си имам с някакво оръжие. Хо, хвърли на порта, форт. Виждам хора на... на 285. 200 и кое? Абе, координати си казах. Да, бе, какви са координати? Ба, лепанта е! Искаш ли го това? Чакай, ела. Чакай, що е тук? Давам ти замяна. Виж го. Виж го, е, братко мой, вземи го. Дай ми бързото оръжие. Махай се, ти не трябва да стоиш до мене. Къде да стоя? Не я знам. Аз тук ще не стоя. Идваш ли? Не се кача на горната. Има ли лист там? А? Така е малко, е. Стой. Ае, какво да гради от факта твоето? Ко правиш, бе? Нищо е някой стреля! Трен в къщата. Не! Ай, чак, що не ми каза, че има... Че бяха два мала, аз де да знам. Де да знам, бе? То застана на... Трябва да го убия, бе! Аз как му иду... Сега, бе! Жив ли си, уе? Да, ще играем едно 50-50, защото искам да видя едно нещо. Добре. Сега, ако зоната, ако... сега ще видя дали, дали това е нашо. Ако е нашо... Мамо, игра с Станислав. После ще дълго вида, чули? Не, чакай малко. Мамо, игра с Станислав, бе! После му утри. Добре. Сега, аз тъкно там скочим. Значи моето момиче ще скочим от тук.
Чуле, къде ще хочу? Ама после след това 50-50 да се поиграем. Дулата ще разцъхвам това. Айде! Аз трябва да загрея някакви бучи. Ма ти да загреш, пак не може да ги убиеш. Ай, човек, един остана на 140, а без на 100. Дих му 69. Не, го... не, маняк 69, че му не го убия, ама цели са в главата, е маняк. Цели са в главата, който да има. Абе, аз го целих 3 пъти в главата, бе. Добра. Кой иска с пулици? Ако искаш да че направя цялата игра, братко мой. Е, там се бием, бе, много далеч се бием. Не, бе, търсе едно нещо, е. Има някакво тука свети. Да, свети. Да, свети, да. Ма, се тук ще бъде. А къде е тоя бункер, маняк? Е, тука има нещо, бе. Къде отиде? Айцо. Айцо, ти имаш 300 материала, мафен. Аз нищо нямам, кому говоря за материала, е. А да, пък ти пък сега кацаме. А, но ясно. Ти какво търсиш? Там, дето трябва да отваряш често, или? Ама не, търси едни бункеревате. С листа ли са? Ама не, ти от ли си бункер десеста? Да, някой е бил тука. Добра. Ско, врано! Е, не. И аз кола направя, ако му подлъч. И че... някакъв... го филма стреля. Бягай! А, да, не съм страхилец. Не, ми ти имаш ли оръжие? Но я съм, че имам. Имам две оръжия. И аз имам две, и двете ми са слаби. Ти имаш ли кил вече, бе? Няма, не, казваш, че не съм срещнал един тапанар. Нали сега кай? Взима хеви, сега, чакай, сега взима една помпа. Взим се една помпа ба! И идвам да ги види. Що ми вибрира джойстика, бе? Защото съм купил нещо, купих от машината, е луууут. Ай, къде е? Той е бункера, маняк. Къв бункер ти петли? Абе, с апдейта има един, има един падна, сложиха един бункер, лот. Чакай, скрима, бе. Де я знам? А, там ли е бункера? Чакай, бе, бе! Това бункер го гледах някъде. Това магийки. Не, това не е магийка, това е... А, това е магийка. Дете, изкърчиха. А, ние трябва да ходим към зоната, лот. Охо, снайпер, уе, лут. Има си някакво хора за мен, защото аз съм... Ето ти два пистока. Ма, какви? Бързи ли или обикновени? Абе, едното е бързо. Ох, я ба. Сериозно? Ай, къде е това? Сериозно? Не. Сериозно? Ай, къде е това, майфрен? А, дай си ходим към... Дай си ходим към тъпата зона, защото малко преебана ми се струва. Та, тайн! Не! Леко е... На скостика! Стелка! Тикни, ма френ! Прича, промени, е. Ко правиш? Как е да ти? Ко правиш, е? Лот, ец. Мозг. Че как ми да топ? Само да си ме го щупил долу, ще изкърта. А? Да, да си ходим към зоната. Там отивам. Та, та е синя. А, манек. Много се зле. Стреля си някой? Не, лут. Ай, маняк, имаш ли материала? Лут. Нищо нямам. Съм белен.
Да, с Хонком с мачком призону шоту. Так, я снимаю малку материал, чтобы ты кто застрять цель. А я съем материал, ти сама следишь, что умрем от зон, ты нягу хочешь. Так, искам поне един, ако и бия един, тим бъде постижението. Да. Къде аре, е? Вот. Какво е? Сама плейграунд си убила, мисля. А? Аре, тук идваш, ако не съм аз. Кой си бъде? Кой си такери? Имаш, има и късмет, че аз такеря, вот. А е, мой беше игра, може че и бъде на 50-50, защото трябва да се спомня да мисля. Дървото му пречи! Да, а, куда си? Това, дай ми, това! А, те на 200 живота не са ли ходили? Ай, вот. Поверу никой няма така. Това са в зоната. Ако не съм аз човека, който там, който такиря. Око, да, още една хеви помпа, ела да вземеш още една хеви помпа, е. О, брат, кой не ми се върви, вече? Но бях... Аре, мане, знаеш колко си има той оръжие, бе? Значи, ако бия някой с него... Че ще имаш такова оръжие. Къде? Това ли е? Да. Той е помпа, е, лут. Това е помпа. Цели се в главата и ще го убиш. О, аз така ги убих преди дни. А, как? Да, бе. О, виждам човек, виждам човек. Ва! Виждам човек. Направи сте една, че потом обидя. Къде? Нокнал го. Мой кил. Аз го убих, бе. Ей! Мало да си те мой кил. Снайпер, тук има снайпер за теб, тук има снайпер за теб. За мен? Е, то с много бърз слиза. А, не. Чакай, изчакай, изчакай малко да са хул. А, ако аз му взех 105 със снайпер и го довърших SMG-то и комп. Бас, якия снайпер. А, маняк, аз ако не съм човека, който да кири. Пън кири. А, ти. Маняк, аз да кири. Какво означава това? Ами да ти прави играта. Да! Но ясно ще кажа. Ай, тук е много гадало за на това. Кача, изкача! Ама не каза така и гледам като педализм. Кача! Къде са у не... А! Шит. У нас няма материал. Бу! Къде си, бе? Ай, маля, какво правиш горе, бе? Там горе, бе. Къде е сега гледа да умреш? Не ли ма следваш?
Okay. A, ma neko, stiš na dove stane, možda sam obsudio. Čaka, si on 2 kilo, uuuut. Ja sam on 0. Bra. Vi tam zih často kak je snajpa. Човек, това ме убе, той е картежница. 100% че му взех 180 демидж. 100% направо. Виж, направите Виктор Роял. И цо, ако не съм аз, можеш да умреш. Дай ми ги, бе. Ай, скри се някъде. Ето е никой няма да му забелези и тя направя джунг джик джик да го би. Ай, маряче. Погледни колко кила имам аз. Ей, аз съм за тебе. Един за тебе, един за тебе, един за тебе. Мати, преси, бе. Стига. Чакай, че съм депресира. А, маряк, ги... Ви ги убихте, човек. Вие, аз се спрях на другия... Аз се спрях на другия свят. А, знаеш къде отидах? Ей, тук отидах. Където има сега много наши, ме убиха един скартеш. Ей, сега си дай да направя кил. Аз нямах материала и не за това не го убих. Ай, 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 искам... Ама няк, нас ще стреля. Даде, към кой стреля? Назад е нашите по-ше се легават вече. И двама човека. Чакай, аз само са крил, ние се върша трасата. И така си направим... Взимат ти килове. Добре, аз отивам. Аз съм агресивен, зато изех и зато и ги... Зато и направих 2 кила и третия му уби, защото нямах патрон. Не, не, не патрон, не, не, ма няко правя, нямах такова. И мен и тука ме убиха. А моя тетица е много... Един човек. Един човек, аз си бъда. Аз се го убия. Наляво е, наляво, я погледи наляво. Да. Погледи на дясно. Да. Нагоре. Да. Опа, стой, стой. Гледай си нормално. Мене и тука ме убиха точно. Мене и тука някъде ме убиха и нямах материал. Горе! Там ще горе! Виж какъв... Виж как стрелява, виж майстора как стрелява. Майко, нуба! Не, не! Не съм майстор. Нуба! Ай, това е съм пробна. Майко, майко, бой, майко. Напред! Да видях, че кой е притенен. Айде, че. Не, що те изгори? А на те прилича си да върши. Да. Айде да играем до този път. Трябва да се спомня една мисля. Не може,
трябва да играем още един път преигран, защото трябва да спълня една мисъл. Преигран, преигран. Не, 50-50, уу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 уu А още не са, бе, а ти днеска имахте ли контролни, бе? Не, ви. Да. Бра, аз днеска ми бях на тази колко. Защо? А? Кво ти има? Защото ме болеш корема. Сега да не си мислиш, че лъжа. Аре, намери ма. Не. Е. Сега моите момичи... Моето момиче ще скочиме на грозния гроб. Няма так сме. Моето момиче скачаме на Луки Еландик. А ти ако намериш такива патрон, а не такива пакетчета за патронки, ще ми каза, защото ти после шамари. Ти си бак, че аз съм детенцето. Не, аз съм против, ти си нуба. Не, горе-долу съм. Дети. Ама човек, там гугла Fortnite. Значи аз го стрелям глата, а той не го застрелва. Аз го стрелям. Ома гъй! Той защо имаш ли логика в твоето доме? Човек, значи аз го стрелям и той не му взима никакъв демидж. Удрям го главата с снайпера 5 пъти едно дизел. И аз кой направи, че не си го убил? Ти си виновен. Аз никога не съм виновен. Ко каза? Ко каза? Ти си виновен. Аз никога не съм виновен. Ко каза, мама? Ти си виновен, аз никога не съм виновен. Аптечка ще взема за себе си. Бра. Значи, добре. Е, тук сто ли му карта? А? Ма, ти си много лош, ба. Кой е нашия дам, бе? Не, за коме, бе? Аз бях там сега, бе. Вот. Защо не седя аптечката, бе? Ако станеш на малко. Айми, взима, бе. Ма седях. Ела, тогава минеш удака, бе. Вот. Чакай, малко. Човек, бачка смета! Три едни и същи оръжия. Три или? Бра, аз имам две почти същи оръжия, бърст и такова. И майнка. Четвърто! Ако иска сме гледа стрима, четвърто! Кога направя? Напък. Не. Не. Не, така. Аз съм едно, поне едно необикновено. Кей на ни обед? А, дай си ходим леко по зоната. Това не е много далеч. А, да, не е много далеч. Чакай, малко да се отворя, чисто. Ева да видиш какво ми се падна. Не е снайпер. Да бе, е контук. Чакай малко. Чакай! Не ходи никъде! Моля те, изчакай ма. Моля че. Например, къде? Виж, теб трябва ми те изписва къде съм аз. Принц. Е там. Чакай ма там. Чули? Просто там чакай прото. Опа, нуба. Нуба. Нуб, само и катерик. А то не много е далеч. Бля, много е далеч. Цикари си. Но ясно, че е далеч. Ние качаме много далеч от зоната. То така. Абе, така. Виж какъв снайпер. Шидваш ли? Чакай малко.
Тук съм. Виж какъв пистолет! Не ме интересува зоната идва. Бързо! Лебам ти! Трябва нагоре да потегляме. Аз потеглям. А, но... още една птичка. Чакай, чакай, аз ще го отворя. Аз взеха птичката и какво да отваряме? Кой ще каже, че се тръгваме? Еми, дай, айде. Айде. Но и аз ще стриса. Дай му. Аз имам две аптечки за двамата, ако някой нещо му стане. Добро. Бе. Ама защо не мога скачам? А един въпрос, защо не мога скача? Да лича с парашута. Къде, например? Еми там, дето ти скочи. Ата и ката. Наза. Не! Паднах долу! Бра. Как си паднах? Измъквай се сам. Не си ми нужен вече. Ма аз взех всичко нужно за тебе. Абе, аз може ли да не игра за победа? Аз към просто си спомня една. Още една аптечка при мен има. Дай да я взема, аз имам две аптечки. Ма взима я. Да, бе, аз имам две аптечки. Аз съм лекара, бе. Няма по-добър лекар от мен. Ти си лекара на болката, аз съм лекара на хубавата болка. Хубавия лекар. Ти си на омразата лекар. Да, къде? Къде? Хайде, изпълних се най-накрая мисията. Е, какво ти беше мисията? Да направя нещо. Добре, сега не ме интересува и да паднем и да... Абе, не ме интересува. Аз дойдох, аз играх 50 в 50, само да си изпълни мисията. И сега играм дуалта ли? И сега си изпълних си, изех си 7 ману бокс, синглплей. Значи това, дето сега го изпълних, е, когато станеш моя левел или когато не станеш, абе просто ти го имаш вече като мисъл, обаче не ти се показва. А това е много трудна мисъл. А я ми дай скара, бе, ще ти дам емка. А, нали не те интересува си? Ама някак аз съм просто с... Значи си на емка, значи туй. Значи туй. Много искаш, това не го искам. А, чакай, мога го взема. Чакай, си взема бомбите. Ма взимай, ако ти искаш. Абе, сега си ги убия, мой. Кил си, ма ти не искаш кил. Кой си ти ми първи? Аз с теста. Не! Елегантно. Е, на мен ресурси материала. Абе, бягай. Това не съм чето. Мен свърши материала. А някак си остана стигна. А! Ето то. Кой ще кай да тръгам към зоната? Аз вървя към зоната. Охо, ела да тръгваме наистина. Ела и чу при мен, ела. А, добре. Имаме изненада за теб, имаме изненада за теб. Не бе, стига бе! Не бе, стой с него бе! Защо падна така рязко? Падай, братко, бай! Падна на пратата. Дай ми някакво ризо. Охо, нове скар, ес!
Ох ты. Да мне ничего не стало. Как ты вынули? Установи, скажи, я тебе дам нечто. Давай. О, доволен ли си? Да. Пани Так е много. Ще слушаш. Шест бати. А, това е много. Аре да ходим да сбием. Аз се стрелям вече. Аха. А, обикаме, обикаме. Ама, ко правиш горе, бе? Надясна! Кой стреля? Ти си три? Ма! Арбър! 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 Не, твой ки. Ей, ти ме взял времето! А, така, идеално! Чакай малко, е! Така, никой да не... Какво правиш горе, моето момиче? Никой да не ме притеснява. Ние сме 14! Ва, не спадам. Да ме убие Зив! Е, уби ма Зив! Убиха ли те? Но ясно, че! Значи аз мога се прицеля! Да, вярно. Не, аз няма клима. Ще се флениш. Няма клима. Стани шум. Аре! Няма ли? Поне начни реди и броя до пет, ако искаш самаха. Да, то аз вече слям. Не! Начни реди, ще броя до 5 секунди. Едно, и... две, две, три, четири, четири и половина. А, скучай го, бе! Ааа! Не, аз няма игра, аз съм още на едно място. Това е игра тук е! Отива във вторите маса. Аз останам в това, никой няма, бърз. Ба, стоп то. Ако бия един път е пощезение, казвам ти го. Виждаме само двама. Бе, ама после сам дулата играем. Окей, нямаш проблем. Ама няма да играем цял един, цял 20 минути. Горе. На чудо трябва скачам. Да, 57 минути започваме да се бием. А, чуваш ли ще? Да, окей, окей, окей. Така е малко, е чекали ти, бе, къде се биеме? А. Не отивате да маняк. Ние винаги, защо винаги там се бием? Защото на готин, на готин клас. В маняк аз те виждаме. Си бая нагоре. Ти обаче си бая нагоре. Поконечко аз съм най-добрия в тази. Аз е тук си го заплювам. Аз е тук. Е тук никуда не ми го пипа. Аз е тук съм никуда не ми го пипа. Не. Нямаш пипа. Ама веднага ли почвам да се бием? Чакай, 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 опа, малка грешка. Нали? Чакай, чакай, А, взех ли ти малко поне? Вземи, значи,
Авдях на 60. Абе, взими 25 шилти и 55. А, не, махи са. Ама. Да, махам се в поко. Ти само гледай да не му ръшниш. Реди ли се? Еми, да. Кой каже? Опа. Ноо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 ! Аз обърках и за земката. Аз съм рейдър, знаеш, мога да ма стреляш във въздуха, ако искаш. Чакай малко, аз теб не мога да видя. Ако искаш, ма стреляй във въздуха. Леко е лош. Няма, ле. Но това не беше честно! Кой не беше честно? Ууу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 ooo Не си тука. Дава каре си. Само от някъде ма кампиш, нали? Не има някъде. Не. Къде си? Ба! Чекай, не знаеш къде съм, не знаеш къде съм направо! Каква тази река, бе? Каква он... Ай, ща си видиш, че бе, са я с най-добрия. Ти ли бе? Имах килстри с 40 лева, аз съм 10. Ама аз се обърках, без исках станал скотна. Ама нарочно. Аз кила ти го дадах нарочно, е. Вот. Да, оправдание. Какво скриза е? Е, не знам, че си. Ааа! Не му убиш. Отстрани! Как отстрани? Мазно мина! Се го запомня. Ма че си някъде има кампис, бе! Там, кемпис, там! Кемпис, писка сме заграли! Да те четирима, срещу един. Така, малко откази, ма. А че от там, бе? Чакай, не ме стреляй. Реди ли се? Да. На колко стана? Къде прашна колко стана? Не си ми взема нито едно демидж. На мен не ще взема, че вземах 110 демидж. Да, толкова сме взе. А? Толкова сме взе, да, обърках се. Чакай, това не се счита, чакай малко взема. Нещата, съм беден без нещата. О, но аз имам едно шилде за всеки случай. Да, не стоп! Ма че има в мен който уръзи, аз дай поне малко си дем, аз нямам патрони вече. Еми, така става, когато казваш, че ще се почваме веднага да се бим. Няма пък. Аз няма боя тук. Аз си избягам. Заяда с... Ама, нали знаеш, че аз мога сега да ти пусна стрима да видя къде си.
Эльфа нет, человек тут нет. Ты играешь честно, это рфа. Стрима не снимем, стрима молота. Нам не что. Аха, видях така деси. Не, молото! Не, пък. Те ще се видя. Не, молото! Така ли е? Как иска да застриш? Играем, нали? Да. Ало, 40 минута. Да. Опа, я смрех. Да. Я пак ще умра. Не се сби. Опа! Бу, реди ли си? Да. Не, как нельзя на прая. У тебя зима по ней стата. Ты забелязал ли ти в стримовете ми, се случва няколко секунди по-късно. Какво да. А? Да. А знам къде съм и друг. Какво знаеш? А знам къде си.
Ма чакай, не знам къде ми са моите места. Чакай, не ма стреляй. Ма аз коната е. Горе са, горе са, горе са. Тук ли? А, ти тук стреляш. Помпа! Я скипаю кумич! Да. Долу ли не са работите? Не трябва. Не. Реди ли си? Чакай. Ау, так? Да. Реди ли си? Не съм. Малко е. Ти колко кило направи? Чакай. 10 000 кило. Не бе чумик. Не бе трюфики. Дай ми някакво оръжие, моля то. Добре. А, не, намерих ги, намерих ги. Окей. Ай, къде е помпата ми? Искаш ли ти дам помпа? Дай ми помпа, имах помпа. Ти лезе? Не. Аз нямам материал помощ. Да, ела, следвам. Няма да умреш. Ела, ела, ецак. Да. Ела, следваме. Аре, бе! Да. Да? Ела, ти дам, да, ти дам помпа, майняк. Ти то скрипе. Реди ли се? Не, бе, дай ми помпа, бе! Ето е помпата, бе! Това е на спуха, на кажа! Па, не, аз левкам, той е 39-та му той. Аре, аз левкам. След това ме хвана на разстройството. Чакай, ама изчакай за малко, ще говоря по телефона. Напрегна...
хода ям след 10 минути ще дойда. Какво? След 10 минути ще дойда, ще отивам да ям. Добре, аз ще отивам да ям. Аре.